26 глава. Тези са сведенията за Исав, който е Едом. Исав се взе жена от хананските дъщери: Ада, дъщеря на Хета Елон, и Оливема, дъщеря Ананиевата дъщеря, внучка на евееца Севигон, и Исмаиловата дъщеря Васемата, сестра на Навайот. Ада роди на Исав Елифаз, Васемата роди Рагуил, а Оливема роди Еус, Еглон и Корей. Това са синовете на Исав, които му се родиха в хананската земя. И взе Исав жените си, синовете си, дъщерите си и цялото си домочадие, и добитъка си, всичките животни и целия имот, който беше придобил в хананската земя. И отиде в друга земя, далеч от брат си Яков, защото имотът им беше толкова много, че не можеха да живеят заедно. И земята, където престояваха, не можеше да ги побере поради многото им добитък. И така Исав се засели в сирската хълмиста земя, а Исав в Едом. Тези са сведенията за Исав, праотец на едомците в сеирската земя. Ето имената на Исавовите синове: Елифаз, син от Асавовата жена Ада, и Рагуил, син от Асавовата жена Васемата. А синовете на Елифаз бяха Теман, Омар, Сефо, Готом и Кенес. А Тамна беше наложница на Исавовият син Елифаз и роди на Елифаз Амалик. Това са синовете от Исавовата жена Ада. И ето синовете на Рагуил: Нахат, Зара, Сама и Миза. Това са синовете от Исавовата жена Васемата. И ето синовете от Оливема, Анаевата дъщеря, Севигоновата внучка, Исавовата жена. Тя роди на Исав Еус, Еглон и Корей. Ето главатарите от Исавовите потомци. Синовете на Исавовия първороден Елифаз: главатар Теман, главатар Омар, главатар Сефо, главатар Кенес, главатар Корей, главатар Готом, главатар Амалик. Това са главатарите, произлезли от Елифаз в Едомската земя. Това са синовете от Адам. И ето синовете на Исавовият син Рагуил: главатар Нахат, главатар Зара, главатар Сама, главатар Миза. Това са главатарите, произлезли от Рагуил в Едомската земя. Това са синовете от Исавовата жена Васемата. И ето синовете от Исавовата жена Оливема: главатар Еус, главатар Еглон, главатар Корей. Това са главатарите, произлезли от Анаевата дъщеря Оливема, Исавовата жена. Това са синовете на Исав, който е Едом. И това са главатарите. Ето синовете на хорееца Сеир, които живееха в онази земя: Лотан, Совал, Севигон, Ана, Дисон, Асар и Дисан. Това са главатарите, произлезли от хорейците, Сировите синове в Едомската земя. А синовете на Лотан бяха Хори и Емам. И Лотановата сестра беше Тамна. А ето и синовете на Совал: Алван, Манахат, Гебал, Сефо и Онам. И ето синовете на Севигон: Ая и Ана. Този е Ана, който намери горещите извори в пустинята, когато пасеше ослите на баща си Севигон. А ето Анаевите чета: Дисон и Оливема, Анаевата дъщеря. И ето синовете на Дисон: Амадан, Асван, Итран и Харан. Ето синовете на Асар: Валаан, Заван и Акан. Ето синовете на Дисан: Уз и Аран. Ето главатарите, произлезли от хорейците: главатар Лотан, главатар Совал, главатар Севигон, главатар Ана, главатар Дисон, главатар Асар, главатар Дисан. Това са произлезлите от хорейците главатари, според старшинството им в Сеирската земя. Ето и царете, които царуваха в Едомската земя, преди да се възцари цар над израелтяните. Царува в Едом Бела, син на Беор, а името на града му беше Денава.
Като умря Вела, възцари се вместо него Йовав, син на Зара, от Боцрат. Като умря Йовав, възцари се вместо него Хосам, от земята на теманците. Като умря Хосам, възцари се вместо него Адат, син на Вадат, който порази мадианците на Моавското поле, а името на града му беше Авит. Като умря Адат, възцари се вместо него Самла, от Марсека. Като умря Самла, възцари се вместо него Саул, от Реховот, който е при Ефрат. Като умря Саул, възцари се вместо него Баал Ханан, син на Ахбор. Като умря Баал Ханан, Ахборовият син, възцари се вместо него Адар, а името на града му беше Паул, и името на жена му беше Метавеил, дъщеря на Матрет, Мезаволата внучка. Ето имената на произлезлите от Исав, главатари според семействата им, според местата им, според имената им. Главатар Тамна, главатар Алва, главатар Етет, главатар Оливема, главатар Ила, главатар Финон, главатар Кенес, главатар Теман, главатар Мивсар, главатар Магидиил, главатар Ирам. Това са едомските главатари според селищата им в земята, която притежаваха. Това е Исав, праотец на едомците.